Знам нещата като организация, като стратегия на клуба, как седат. Бил съм в този отбор и все пак изпитвам и някакви сантименти към този клуб. И всичките тези неща наклониха за моя подпис. Аз съм човек, който обича да налага млади футболисти и нека всички да знаят, че винаги едното ме око ще е обърнато и към младите футболисти, които са от школата на Черно море. Колкото така и хипотетично да звучи, целта на Черно море е колкото може по-добре да се представи. Сега, ако излезе такъв шанс и да си играе и в турнирите, ще е добре дошло. Но едно са амбициите, друга са реалностите. Дай Боже и това да се случи. Но в крайна сметка най-важното е отбора да играе добър футбол, както играе и през миналата година, да се надгражда и да радва хората, които обичат този клуб.